Здравейте хора, това е третия епизод на Майнкрафт. Да, това е къщата ми, която сега ще влезем. Малко е, но преместих се от ето там, защото беше гадно. И да, този епизод мисля да направя мината и да покопая. Нека първо да си оправя това. Добре. Мисля мината да започна от тук или да потърся. След като убия тези, защото дават храна и болната никога не се убива. Аре матка баба. Не съм на 5 лева. Само да така. Да, готово. И ако направя мината, ще изкопая. Ще направя покрива. И проблемът сега е, че мога да направя само 8 торча. И ми трябва спешно. Мога да направя толкова. Нека да изпечем. И да направим 6. Айде. Нещо се бъгна. Така. 12. И сега ще взема още малко кол. Ако това успее да се изпече, ще бъде много хубаво. 24. Давай, сега от начало. Поне се изпече. Стигат за още 2. Така, 32 не стигат. Да ще направя още кирка. Още една кирка. И няколко. Така, нека да направя пръчки. И една лопатка и 3 кирки. Нека не нужно да го оставям така. И да. Да се нагласят тук правите. Тази кирка да изхабим и отиваме да търсим и ще почна да я правя. Но първо да потърсим. Не знам още дали да почна да правя или да потърся. Мисля, че ако потърся ще е по-добре и ще продължа. И да. Това джунгъл не. Не. Направя мина някъде там до къщата. Мисля да е тук. Умели сме да направим.
What? Не. И да. Продължи. Нека да сложа торч. Продължавам надолу. Напишете ми в коментарите дали искате да снимам на Clash of Clans. Имам я на таблета и съм доста по-силен, там не мога да се изтегля програма за снимане и трябва да се наложи на моя телефон. Но той няма достатъчно място и всъщност трябва да изтегля. Може на някои разходи и някои различни. Angry Birds, ако искате. На Angry Birds не съм снимал. Възможно, защото си направих канал преди един месец. Айде. И тук ще направя на път 10 на 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така. Айрон! Това малко е странно. Айрон не съм намерил това. Това никога не се е случило при мен. Някъде другаде да има. Ще разкопай. Ще продължа напред. Помислих, че гръмна крипер. Нека тук да сложим. 8. Айрон. Чика. Хубаво е, но още не го намерих. Айрон. 9 айрон. От айрон. Ще да кажа диамант. И още не съм намерил това. Ако трябва да намеря това, ще бъде много готино. И ако открия пещера, още по-готино. Съжалявам, това е една моя приятелка. Не. И да, хора, това ще бъде за епизода. Чао! Абонирайте се!